Здравейте, съм Black Knight с нова онлайн битка от играта Napoleon Total War. Тази битка, аз съм с руснаците и да, като предишната битка сме на същия мап, но тази битка аз съм с руснаците. Дясно от мен е Тервел с Франция. Вляво от мен е Bulgarian Soldier с Дания. А вляво от него, на най-ляво, всъщност на левият ни фланг, е Даниел с Прусия. Нашите опоненти са съответно с Франция срещу Даниел, за Великобритания срещу Bulgarian Soldier. Също мен е Австрия. Между другото, наистина, респект за този играч, че не пикна някоя тип нация Великобритания или Прусия на този мап, по причина на този мап. И в срещу Терел е Русия. Между другото, Русията срещу нас е българин. Габис, който участва в някои от моите клипове. За съжаление, този път в френски отбор. Помогнах с два отряда казаци на Тервел. Исках да вземе хълма. Но като гледам действията на Русия, имахме известни съмнения, че ще се концентрират срещу мен с повече от една армия. Тук опит на Малте Трефълс да опитат да стрелят, може би. Аз обаче реших да се оттегля бързо-бързо с моите казаци. Би трябвало да успея да надбягам тези Малте Трефълс. Започнах да вземам своите позиции. Противниковата войска също. Стрелците могат да са известно предизвикателство. За щастие обаче, моите войници се умрат по-малко в това време и по-малко им влияе на ефективността. Докато австрийците не могат да... Всъщност, австрийци... Какви австрийци? Има и австрийци, извинявам се. Има австрийци в тази армия. Ще да кажа, че това са предимно унгарците, но има и австрийци. Унгарците, общо взето, ще страдат повече, колкото моите войници. Също важи за британците, французите, прусите и всички нации, които не са така да се каже, Русия. Дори датчаните мисля, че могат да са полезни. Виждате, че Bulgarian Soldier е докарал норвежански трупс, между другото, за сметка на вместо шарпшутери. Тези норвежански трупс могат да са полезни в... Това няма обяснение как да го обясня това нещо, не знам. Няма никакво логично обяснение това, което се случва. Опита се да слага кол, бе, Bulgarian Soldier. Начина, по който взеха позиция, беше абсолютно нелеп. Перфектни колове, сложи една идеална линия от колове. Ще призная оптимиста, който опита да пушне през тази линия от колове с кавалери. Опит от страна на Терел да атакува тези малки трефълс. Неговите шансури с шевал. Успяха да ги хванат. Опитат се обаче руските конници да се изтеглят. Също направи и Терел. Но успя да убие трима, без да загуби нито един. Съжаление обаче, понесе залп от московските москитари. Изгуби един конник. Но един за 4, всъщност за 5, не е чак толкова лошо. При такива жертви, бързо ще спечели това сражение. Взех скърмиш формация, защото чак сега осъзнах, че на тази позиция почти нямам ъгъл, от който да стрелям по противника. Един съм решал се да стрелям по тази линия от грензери, затова да стрелям и по тях. Между другото, иронично, но убивам повече, отколкото те мен, въпреки че ме стреляха с три полка. Причината е, че стрелят по земята. Използвам москитарите си да задържат тази линия. Ще прехвърля гвардията си тук вдясно. Два полка от своята гвардия. Моят Семеновски ще вземе позиция в центъра. Между другото, съм взел хусарите, елените хусари на Русия. Рядко ги докарва някой в битка, но аз реших, че мога да ги използвам в тази битка и ще бъдат ефективни, ако ги използвам правилно. Тези грензери вземат добра позиция да открият огън от упор по мен. Не е лоша идеята, между другото. Така ще се увеличат шанса да убиват моите войници. То обаче ме накара да започна да предприемам действия, като например моите павлоградски хусари да направят една малка атака. Когато между другото исках да откажа по-рано, но поради причини наречени лак,
не можах. Все пак обаче успях да спасим мнозина от тях. 36. Така че успях да изтласкам противника и да взема по-добра позиция. Сега ще реорганизирам линията си. Загубих конници, но не беше край на света. И противника загуби кренадири. Поне. Моите решения гри стрелят по грензерите. Кубят хора, общото грензерите, не оставам длъжен, така да се каже, на противника. От другата страна започва престрелка и сражение между Франция и пуските войски на Данаил. Трябва бързо да реагира, успя да сформира каре. Тук пети хусари, защото ето нещо интересно, пети хусари. Не съм видял изобщо това проблем на това сражение, че има пети хусари в тази битка. Атакуват контратака от страна на този Люцов Фрей Корпс, който е прекрит от отстъплението на Ландвърха. Тази атака не трябваше да бъде срещу карето, а срещу волтежарите отзад и така ще да е успешна. Доста добре изпълнена като цяло маневра, принуди противника да спре стрелбата. Дава време на всъщност и на Люцов Фрей Корпса да се изтегли с тези Ландвърхи, така че сега неговите футгардове. О, нямам идея какво прави, защо застава по този начин. Този полк не е приключил. Ще се опита да се върне с този Люцов Рей Корпс и успя да го хване извън каре. Междувременно от другата страна продължава това сражение. Опитват се да ме изтласкат от гората, да стават буквално пред нея. Моите Павлоград хусари се опитват да създават анархия, но не е достатъчно. Поне за момента не е достатъчно. Аз прехвърлям обратно казаците си, ще ми трябват за това сражение. Опитвам се да контратакувам сега тези малките драйфа. Много екшен се случва на един път в тази битка. И моите казаци успяха да стопят чувствително малките драйфа на Габис. За съжаление обаче той стика моите решения игри от гората. А моите по-градко сари продължават да колят тези грензери. За съжаление обаче вече ще бъдат разстреляни. Опитвам се да се върна обратно в гората. И влизам в линия тук, където ще открия по вражеските войници огън. Тежко сражение за Данаил. От другата страна кавалерията му се опитва да създава анархия. Това са бранденбургските улани, които удариха тази линия. И за щастие успяха да я раутнат. Контратака обаче от страна на тези шасъру са шевал, които се забавиха в това каре. Опит за атака от страна на французите. От другата страна, които буквално настъпват с пълни сили. Честно казвам, изглежда за сега добре това сражение. Доста французи загинаха. Но все още не е приключило това сражение. Трябва да направи всичко възможно, за да го спечели Данаил. От другата страна Bulgarian Soldier сега май нищо не върши. Австрийската армия буквално се хвърля в пълна атака срещу мен. Опитват се да ме атакуват. Сформирах карета. Започвам маневри с моите казаци. Трябва да опитам да помогна на моите линии, защото това няма да свърши много добре за мен. Сформирах едно карето и стрелям от упор буквално по противника. Този Ландвърх добре прикрива стрелбата на тези унгарци, но аз предприемам действия, ще изпратя леката с пехота на фланга и ще открия огън по противника. Все пак ще влезна в линия и трябва да разбия тази линия по най-бързия начин, за да приключа с тази отбрана. На другия фланг започва страшно меле. Прусите и швейцарците и изобщо французите тук водят едно ужасно сражение. Буквално страшна сеч се осъществява тук. Трябва да има да не стреля по гърба на своите войници, защото това ще се случи, ако открия огън. Продължава да стреля по французите, които между другото се справят изключително добре, предвид малкия брой хора, които имат. Тук идва стара гвардия, която може би ще натисне доста сериозно линията. Но има и британци, които са се разположили. От другата страна, виждате, продължава екшена. Аз продължавам с моите кавалерийски атаки, моите лайфгард Косакс. Тук що удариха противника и се опитвам да приключа с тези кавалерийски атаки, които ми позволяват да влезна изобщо в линия. Колкото и се опитвам, буквално аз непрекъсно съм в карета и не мога да стрелям нормално. Най-после открих огън по унгарците, това вече няма да е толкова честна битка. Стрелям малко по земята с моя Семеновски, неловко е, но имаше много неща, които се случваха. Вижте какво става тук. Нова кавалерийска атака, още кавалерия се хвърли срещу мен. Буквално цялата кавалерия ми чувства, че се хвърли срещу мен. Русия изцяло се изтегли към мен, така че в момента са две армии срещу мен. За щастие има подкрепление. Моите елитни хусари се хвърлят в атака, подкрепени от дачанските и френските конници. Контратака от другата страна. Опитвам се да сформирам каре. Успях да го сформирам обаче в последния момент.
Малте трайфали буквално върхлите, аз контратакувам, ще се опитам да направя контрат на техните действия, ще върхлите върху тези унгарци и успях да ги помета изцяло. Междувременно Bulgarian Soldier няма много възможности да се бие, тъй като се случват много неща на фланга. Тук дори помага на битката срещу френската армия. Опитва се Данаил да изтласка тези французи назад и най-после успя. Принуди ги да отстъпят, сега става да контратакува и да довърши тази вражеска войска. Междувременно при мен продължава този невероятен екшен. Опитват се моите кусари да създават анархия, казаците ми се, също селите ми казаци, Лайфгард Косът се включиха в това меле. И сега е момента, в който можем да опитаме да контратакуваме. Тези шеструси шоу няма смисъл да се набиват, Терва трябва да ги изтегли, аз създавам достатъчно анархия с моите конници, така или иначе. Опитвам се да ударя тези чехи, съжаление те сформираха каре, което не ми помага, но няма какво да направя общо взето, това е контратака срещу тези унгарци. Тук, които също се опитват да се изтеглят, аз реших, че генерала е най-лесната мишена и ще се опитам да го докопам. Проблемът е, че не мога да мина през карето, което ми създава много големи проблеми. Ще се опитам все пак да го докопам този генерал, но конците ни един по един ще започнат да отстъпват. Все пак това даде достатъчно време на линията ми да се организира и да открие огън. Тук нова атака срещу моите ръшен йегър, буквално бяха основната мишена на противниковата кавалерия. И накрая реших, че просто няма да се оттегля, защото не мога да ги спася. Трябва да се концентрирам в екшена тук. От другата страна, тук атака от страна на датчанските леки драгуни, успяха да хванат тези британци извън карето. Това между другото са Colt Rangers. Опитва се Bulgarian Soldier да мине в тила на противника. Много добра маневра. Тук подкрепени от уланите на Прусия и направо прегазиха Colt Stringard-а. Сега остава само Прусите да открият огън и да започнат да смъкват британската линия, която между другото се стопява много бързо, въпреки всички опити на противника да настъпи. Тук британците много сериозно притискат Данаил, така че трябва да направи нещо по въпроса. При мен обаче екшена продължава. Опит от страна британските юнити да помогнат тук в битката срещу, също да открият сражение с войските на Bulgarian Soldier. Той обаче има полко е тук гората. Също не знам защо не стреля. Може би изключил стрелбата си. Започвам да имам полко е без муниции, това означава, че десният ми фланг започва да умеква. За щастие обаче, те първо влиза моята гвардия, така че дори да загубя този полк не е край на света. Започвам щикова атака тук. Всъщност не, това са били опълченци, които са били отблъснати, моя грешка. Пристигат още опълченци. Имам малък полк от ръшени егри, които стрелят. Дори само моите егри най-после включиха това сражение. Започвам да понасям щети. Стрелям се с противника. Тук има доста унгарци, ако трябва да сме честни. И се опитвам да ги отблъсна. Мусловските мускитари задържат тази позиция. Реформирам линиите си, егерите също вземат други позиции. Жирам от другата страна, тъй като много неща се случва. Дори Терел се подготвя за атака, след малко ще станат разноглед. Тук датчанските линии подкрепени от подкрепят всъщност прусите в битката с британската линия. Тук има Blackwatch между черната стража. Едва ли ще издържи много дълго срещу толкова много линии на пехота. За тяхно щастие имат още 4-3 полка всъщност, които ги подкрепят, но доста повече са прусите. Междувременно тук понася щити по фланга от тези волтежери, това е много болезнено. Плюс това има Old Guard и то подкрепен от още един Young Guard. Неприятна ситуация, не трябва да позволява това да се случва. Има още един Old Guard, трябва да внимавам много Данаил за тези гвардейци. Те вземат позиция. Сега ще открият огън по неговата гвардия, ако не бъркам. Защо се част от залповете от тях, но открият огън. Гвардията му ще се разпадне, ако не получи подкрепление. Отива на щик. Сега ще се нареди втори полк гвардия, но противника просто ще се изтегли от това и ще остави волчерите да свърши своята работа. Така че Данаил в момента не е в най-добрата ситуация, в която може да бъде. Полковете му се бият из британци. Bulgarian Soldier обаче започва тук едно добро сражение. Опитвам се да прехвърля полкове в дясно, където се надявах да запълня тази линия. Терел започва престрелка с руснаците. Руснаците обаче са на малко по-добра позиция, плюс това тук са елитните им егъри, така че това ще е известен проблем за него. Трябва да се приближи и да открие огън от по-близка дистанция. Проблемът е, че линиите ще открият огън, а той не иска това да се случва. Няма обаче вариант, в който да ги надвие по-лесно. От това ще бъде брутално. Доста руснаци ще започнат да загиват, доста и французи ще започнат да загиват. Не забравяйте, че гвардията на Терел за първа част от моята линия,
което не е добра новина за нас. Опитва се да мине по фланга на противника с младата гвардия. То обаче няма да е толкова лесно, колкото изглежда. Ще се опита да стреля, но след това реши, че трябва да откува на щик. Може би прецени, че много жертва ще даде в битката с този мускетар. Настъпва с полският легион. Тук аз започвам да търся начин да стрелям по британците. Като например тези хайландери, които мога да стрелям. Макар и бавно. И изведнъж Данил рязко улекна от към полкове. Много от полковете му са долу. Това е основната причина да има толкова противници срещу него. И в момента се бие с още гвардия. Още млада гвардия има тук. Взема нова позиция с младата гвардия тук. Противника има буквално един полк, биеще с 4. Няма как да спечели това сражение. Просто е невъзможно. Особо след като тези волджери тръгнаха напред, сега ще трябва тупор, трябва да отстъпи Данил и да даде тази позиция отстъп по-назад, за да даде време на подкрепленията си да пристигнат. Въпреки че тук притиска с още от своята гвардия, притиска тези британци. Това е причината, поради която няма хората за това сражение. Българин солджер започва офанзива срещу британците. Своите полкове ще трябва да се опита да помогне на Данил, тъй като той е в доста неизгодна ситуация. От другата страна започва пък атака от страна на тези австрийци, по-скоро унгарци. Трябва продължава да се опитва да се надстреля с руснаците. Всъщност печели скърмиш файта, макар и с доста жертви. Но предстои да разбие линията на руснаците, което няма да е никак лесно, особено ако вкарат своята гвардия. Междувременно, моят Семеновски се подготви за тази атака. Очаквах, че ще трябва да стрелям. Исках да имам полк близо до Терел, тъй като той така не че държи своята гвардия близо до мен. Линията ми не може много да направи, леката ми пехота се опитваше да кайтва, нямаше обаче какво да кайтва. Затова реших да се прехвърля тук, ще опитам да стрелям по австрийците на открито, което са много по-лесна мишена. Междувременно българин солджер направо изтиква британците от позициите им с пълна мощ. Контратака от страна на френският генерал срещу тези пруси, които не могат да сформират каре. Отстъплението между другото не им помогна особено. От това са и пръшен фузилер, така или иначе нямаше как да отстъпят. Трябваше просто да скочи на меле. Опитва се да стреля по този генерал, но май успят да си пруски. О, не, пруските ще работят, няма никакъв шанс. Изведнъж тук гвардейците му се бият в меле, това сега го виждам. Бие се в меле срещу млада гвардия, която е доста намален състав, но и той не е с много голяма численост, 50 човека са. Опита се с генерала си да си помогне. Но идва свеж полк стара гвардия. И доколкото може да е свеж, все пак са 95 човека, но не са никак малко. Все пак има доста негови малки полкове, които ще се включат в това сражение, плюс една гвардия от 94 човека, така че има огромни шансове да спечели това сражение. Българин солджер изчисти фланга на Великобритания. Междувременно, от тази страна Терел продължава с тази атака, аз се опитвам да кайтвам. Не че ми се отдава много, но поне опитвам. Крих своя Семеновски, за да не го обстрелват. Надявах се Терел да успее да пробие, за съжаление обаче с много стрелба не се получаваше, все още имаше живи полкове тук. Убиваха все пак вражеските войници, тези швейцарци и шасюри, но може би даваха прекалено много жертви в този бой. Въпреки че има доста мъртви вражески войници, включително мъртва лека пехота или също и млада гвардия е било тук. Нареди се Терел със своите поляци, аз се наредих с моите скърмишери и открих огън по австрийците. Българин солджер продължава да настъпва. Продължава това меле тук срещу френската армия, която между другото се хвърля в атака срещу Футгарда. Футгарда трябва да приеме това сражение по най-бързия начин, съжаление не е достатъчно бързо. И сега ще има атака от страна на този генерал, който между другото е Наполеон Бонапарт. Казва генерал, интересно решение. Трябва да внимава с морала. О, тези пруси се преполовиха за секунди. Трябва да получи подкрепление този полгвардия. Отстъпват французите. По някаква причина. Не знам къде си мислят, че отиват, но отстъпват. Тук пръшно фузелиерите могат да открият огън. Но очевидно Данил няма да го направи. Трябва да се формира. Да спре с това настъпление да открие огън. Тази атака в момента е безсмислена, ще получи контратака най-вероятно. Влезна в линия, опита се да стреля, но няма да се случи. Вече е в меле. Ще има
невероятна сеч тук. Българин Сълджер си още с доста масивна армия, продължава тази престрелка. Най-после Терел започна да пробива на места, но с много-много жертви. Успя да изчисти едва един полк и лайтовете на Русия. Опита се сега да избие тези мускетари, но поляците му дават прекалено много жертви. Аз се опитвам да прехвърля полкове, които да помогнат в близкия бой. Спращам тези 17-ти егери на флангова маневра, те нямат муниции така или иначе. Опитвам се тук с московците да блокираме евентуални маневри към центъра си. А в центъра съм разположил стена от мускетари, няма никой да атакува тук. Очакваме още Данил да спечели това сражение. Съжаление обаче, нещата не се развиват много добре, неговите мускетари бяха обградени, гвардията му отстъпи и сега има два полка и генерал, за да се справи с няколко полка вражески войници. 5600 града в това число. Това може да е известен проблем. Ще изпита да използва гората. Генерал му успя да ротне волчерите, което пак е добре, защото пътник сега няма лека пехота. Успя да си бие, успя да изтегли генерала си, което също е добре. Проблемът е, че гвардията може да го ротне. Трябва да открие огън, ако има възможност. Има. И да елиминира по най-бърз начин един от тези полкове, за да издразни поне броя на полковете в това сражение. От другата страна, Bulgarian Soldier няма идея какво прави. Кайтва, всъщност кайтва британците, това е ефективен начин да намали числеността им. Продължава Терел с тази офанзива. Между другото, не ми се стураше, че достатъчно добре се развива тази битка. Моите егери скочиха на близък бой. Успях до някаква степен да създам анархия, но не беше достатъчно. Пък скочих на семеновския лайфхак, което не беше най-добрата идея, може би, но пък в момента дори да убия няколко човека, това ще е достатъчно. Ай, дава време на Терел да атакува. Тук щикова атака, но по тълма нагоре. Обяд беше убит генерала на Франция. Но Габриел ще контратакува и ще успее най-вероятно да помете тези войници на французите. О! Това ще бъде много, много грозна атака. Тук реших, че е време да настъпя. Моите московски мускетари откриват огън. Идват и гвардейците ми, които искам да пробият тази линия по някакъв начин. Надявах се да успея да разбия унгарците по най-бързи начин, след това другите унгарци. Терел се опитва да създава анархия и да разбива редици на противниците. Останах без муниции с моите ръшени егари. Трябва да намеря начин да ги използвам. Старата гвардия на Терел още е жива обаче. А тук Данил отстъпва, преследван от два полка гвардия на и генералът на Франция. Ще се опитам да се включи при Bulgarian Soldier, където ще му помогне. Bulgarian Soldier започва престрелката между другото. И то с линията си пехота, извинявам се. Линията си пехота, която ще опитва да разстреля тези хайландъри, тези шотландци, които се опитват да се съпротивляват. Изтеглих своя мускетар тук, нямаше никакъв смисъл да го набивам. Започвам щикова атака срещу малък полк, всъщност преполовен полк унгарци с много, много малък полк ръшени егри. Тази атака няма да постигне абсолютно нищо, ако се надявам да ми даде възможност да взема позиция с друг полк и да открия огън. Това меле, моите руснаци ще загубят. Но пък ще успеят да елиминират част от вражеската армия. Терва се разпадна на десния фланг. По обясними причини не можа да ги разбие, в крайна сметка. Сега изтеглям моят семеновски лайфгард, тъй като може руснаците да решат да контратакуват и да заходят към моя фланг. Аз имам един семеновски, за да спра много полкове. Това не е добра идея за мен. Не трябва да рискувам този полк. Гвардията ми продължава да стреля и стласка противника назад. Трябва обаче да организирам атака от тук нататък. Също надявах се Bulgarian Soldier да успее да раутне британците, които се опитваха да се бият, но противника просто ги разхожда многократно. Няма как да спрат толкова много дъчани. Много от тях загинаха в битката с Прусия. Така че Данил, въпреки че загуби битката в крайна сметка срещу Франция, той реално разби части от британската армия, така че това обяснява защо да е толкова много жертви. А британците няма да издържат много дълго. Рефалите им отиват на самоубийство. Смела атака, но никакъв шанс срещу линейната пехота. Можем от другата страна, аз започвам да прехвърлям полкове, ще се опитам да отрежа шансовете за отстъпление на британците.
ако решат да се оттеглят към Австрия в този случай. Габи взе добра позиция тук със своите москитари, само че няма също какво да се бие. Моят Семеновски се изтегля към хълма. Трябва със своята стара гвардия, напълно недокосната. Има един малък полк поляци, които да пазят фланга, но напълно недокосната му гвардия може да нанесе много щит. Моята гвардия все още също е доста пълна. Да, имам малко москитари, които в момента захождат в стила на британците. Иска да направя една манера, която помогне на българин служа по-бързо да отстъпят. Тези британци да не помогнат нашата страна. Това и се случи. Бърза щикова атака в стила на шотландците. Колко бързо се стопи морала им. И британската армия се разпадна напълно. Сега австрийците взеха да се обръщат срещу мен. Това обаче няма никакво значение. Аз просто ще влезна в линия и ще открия огън, тъй като все още имам стрелящи. Имам все още патрони в тези блоки. Вече ще трябва да довършим малко шотландци преди това. Бързам да влезна в линия. Идва трети мой полк, който искам да включа. Отстъпиха австрийците, не искаха да дадат директно сражение с мен. Но нямаше какво да направя. Част от които ги гръмнаха по тези унгарци. Дори успяха да ги оцелят, което е добре. Гръмнахме няколко от тях. Пренареждаме се. Започвам да настъпвам. Ще се опитам да помогна на българин солджер да не понася толкова много щети. Моят Семеновски е готов. Изчакам подходящия момент да го използвам. Все още обаче не съм го намерил този момент. Опитвам се да стрелям по вражеските войници. За съжаление, понасям жертви тук. Няма как да стане. Моите руснаци се опитват да прекусят картата, но не е толкова лесно. Австрийците започнаха също да измират, също с унгарците. Реално са унгарци, но така е. Започвам офанзива. Ще се опитам да се концентрирам срещу този полк унгарци с моите три полка. Ще се срещна тук в едно сражение. Сега ще се опитам да се промъкна в тила им, обаче тези унгарци имаха нещо да кажат по въпроса. Аз затова и отказах тази атака и се хвърлих на тези унгарци, които на това изобщо. Доста от моите войници загинаха при тази атака. Но поне задържам противника в сражение. Без да искам, разместих и своята гвардия, което ми коста животи. Много нелепа грешка от моя страна. Не трябваше да я допускам. Отстъпвам, тъй като съм ги фиксирал в меле. И сега българин солджер може спокойно да открие огън с своите полкове. Аз ще насоча атаката си срещу този полк, където имам проблеми. След това обаче видях този генерал и си казах, момент, защо да се хвърля в атака, като мога просто да гръмна австрийският генерал? Което естествено отнемаше време. Не иска да приемат командата. Моите руснаци се бият доста упорито, но не могат да избият тези вражески войници. Включих единия полк на мене, другият от Хирога. Единият ми полк отстъпи, но вече пристигна вторият. Така че няма никакво значение. Българин Солджер скача най-вероятно на мене с тези датчани. Пълно ги праща на самоубийство. Спях да раутна този генерал. И противникът вече е без генерал. Единият генерал на противника отстъпи. Тук един москитар се формира, но няма какво да направи. Аз тръгвам на щитова атака. Но всъщност се отказах, реших да ударя този блок по фланга. Реших, че е по-добрата идея, даже се опитам да се промъкна по към фланга на противника, за да не преча на моя съотборник и да раутнем този изолиран унгарски блок. Междувременно от другата страна нищо не се случва, пристигат подкрепленията, за които говорим. Българин солджер доразстрелва френските войници, които се хвърлят на атака. Няма как да надвият лайфгард фут, не и с тази численост. Лайфгард Фут. Не Лайфгард Фут. Гвардия накратко. Все още нищо не се случва. Аз скоро ще започна да настъпвам с моите гвардейци, защото няма никакъв смисъл да чакам. Австрийците започнаха да отстъпват и може би сега е момента аз да се включа. А междувременно готвя една подла атака спрямо един от гвардейците на... Някои от гвардейците всъщност на Русия. Искам да видя дали ще се справят. Тук москитарите се обръщат. Твърде много сме. Българин солджер пристига и с още полкове. Там отзад има един полк и още един генерал, който ще се включат в това сражение. Числеността ни е прекалено голяма, за да могат тези австрийци да ни спрат. Продължава настъплението на българин солджер, както казах. Ето е моята атака.
ще опитам да обера залпа на този Lifeguard Foot с... или каквото и да е, с моите московски москитари, с тези егери, които нямат муниции. И ще се опитам да стрелям с моите гвардейци. Лошото е, че не прецених позицията си, бързо се усетих, но успях да изстрелям няколко патрона преди да се усетя. И сега ще настъпя по най-бързия начин. Моите московски москитари са свежи. Ще се опитам да помета тези изтощени германски фузелиери. Идва и моя семеновски лайфгард. Моите егери свършиха амунициите. И виждам един лайфгард Фут, който се опитва да приеме това сражение. Убихме още един генерал. Това навероятно е бил френският генерал. Предполагам само, че е бил френският генерал. Ето тази щикова атака. Няма как да издържи този полк. Вижте само какво се случва с числеността му. Ама е полкът 112 човека. Нямаше как да издържи на този чарч. Подготвям се, за да настъпя. Тук атакувам на щик с моите гвардейци. И нямам идея какво съм правил, но исках да стрелям всъщност май по генерала им. Но се отдал фланга си на тези германци. Много сериозна грешка от моя страна, но пък московците поне ме прикриваха частично. Олдгарда обгражда семеновският лайфгард. Битка, която ще спечели лайфгард и Олдгард. Няма как да стане, те са дори два Олдгарда. Зато Олдгарда обаче ще се справите с този генерал, който се опитва да се самоубие. Семеновският направо накълца този вражески лайфгард. Както казах, не се базикайте с семеновският лайфгард при атака. Опасен е. Продължавам да бъдат тези германци по картата. Те няма къде да отидат. Другата страна са датчаните. Така че битката е неизбежна. Пристигайте втория ми полгвардейци. Които се опитват да се включат с това мелеса. Австрийци. Австрийците обаче отстъпват. Руската армия също е на път да отстъпи, след като беше убит генерал на Габис. И е въпрос на време тези московци просто да отстъпят. Нямаше друг шанс Габис в тази битка. И то трябва да са остатъци от тази вражеска войска. Като цяло, доста тежко сражение. Не съм направил много убийства, но не може и да очакваме повече. Вот, Семеновски къде е останал? С 90 убийства за 38 жертви, при това само с щикова атака, не е малко. Общо взето, добре разпределени убийства, да не има най-много, което е обяснимо, както казаха стреля британците. Но какво се прави? Добра битка за нашите опоненти. Габис и юнити играча бяха доста ефективни в тази атака. По-скоро проблема беше в другия фланг, където британецът не беше достатъчно активен. Поне според мен. И не направи нищо срещу Bulgarian Soldier. Единствената му атака, която беше с някакъв смисъл, беше атаката, която подкрепи французите. Но реално при тази атака не се постигна свърх много. Като реално повече загуби... Французина в крайна сметка не можа да спечели напълно това сражение. И отново заприключи в наша полза. Това беше битката. Надявам се, ви е харесала и до следващия път.